Ронкато е един от интересните варианти пред Петър Хупчев на пейката на Берое. Там са Иван Горанов и Атанас Захиров, както и опитният Здравко Илиев, защитника с номер 2 Игнат Дишлиев, Георги Динков, хора с по-малко опит. А ето че сега отново грешка в защитата на Славия, това е 2 на 1. 57-та минута Давид Каядов карва на втория си гол в матча. И по подобие на първия, сериозна грешка в центъра на отбраната и вратарския пост. Георги Петков днес не прави най-добрия си матч. Сигурен съм, че вината не трябва да бъде хвърлена само върху него, макар той да има огромна порция от отговорността за тези два гола във вратата на Славия. Ще видим отново как този дълъг пас летеше толкова време, че малко несериозно ми изглежда Петков и защитниците пред него да не успеят да се разберат как да се справят с атаката на Берое. Ето го дългия пас, Каядо изкача зад гърба. О, безумно излизане на Георги Петков. Виждате, че Димо Атанасов в общи линии също не свърши добре своята работа. Позволи на Каядо да изкочи зад гърба му, да го надбяга. И след това, освен че се сблъска с вратаря си Георги Петков, нищо кой знае какво не направи Димо Атанасов. Безобразна грешка в защитата на Славия. 2 на 1 за Берое. И отново Давид Каядо. Гол номер 6 от началото.